Здравейте, приятели! Казвам се Елизавета Жил, но вие може да ме наричате Лиза. Съм изключително развълнувана да ви кажа това нещо. Добре дошли в моят YouTube канал. Много хора са ми писали: Лиза, време е да създадеш YouTube канал, кога ще го създадеш, кога? И ето. Щом гледате това видео, най-вероятно сте ме видяли или от моят Instagram канал, или пък от каналът на Деян. Повечето хора ме познават като приятелката на Деян и вярвам, че чрез YouTube канал ще успея да изградя по-близка връзка с вас и да ме опознаете малко повече като един човек. Вярвам, че съм интересна личност и имам какво да ви разкажа. Какво да очаквате в този YouTube канал? Като цяло видеята ще бъдат много интересни, имам много идеи. Ще бъде един лайфстайл влог. Ще ви разказвам за абсолютно всичко. За моите скромни 20 години преживях много неща. Успях да изчистя кожата си, научих се да готвя, започнах да се занимавам с танци, да развивам моята грациозност и пластичност. Научих се да стоя на ръце. В момента изучавам английски език. В момента се намирам в Тайланд и живота ми е едно голямо приключение. Всеки ден нещо ново се случва, всеки ден съм на някъде. И като разказвам всички тези истории на хората, те са като: Лиза, това нещо трябва да бъде завпечатлено някъде. Също така, не в началото, със сигурност ще обработвам абсолютно всичко сама. Точно заради това ще ми бъде много важно вашето мнение. Ще се радвам да коментирате моите видеа, моите влогове, дали ви е харесала обработката, какво бихте искали да видите в следващите видеа, за какво искате да ви разкажа. Обратната връзка е много важна за мен. Имам много идеи и вярвам, че с вашата подкрепа ще успеем да направим едно голямо общество и да научим много нови неща. Чрез Instagram създавам една перфектна картинка на забавно момиче, което живее много готин живот. Но в YouTube сякаш ще мога да изградя по-близка връзка с вас. Винаги живота ми е бил много приключенски, но никога не съм го снимала. Това е нещо ново за мен. Много неща видях от Деян, на много неща се научих и нямам търпение да ги споделя с вас. Приятели, целта на този канал е просто да ви усмихна, да ви вдъхновя, да ви мотивирам за нещо, да научите нещо ново и просто да бъдем всички щастливи и да се забавляваме. Благодаря много, че гледахте този клип до край. Следващият ще бъде първият ми влог. Отивам да го обработвам това. Прегръщам ви много и ще се видим в следващият влог.